християнският календар 6 януари е известен като Денят на кръщение Господне. Наричан е още Богоявление или Йорданов ден, а в старото време са му казвали и водици. Това е празникът, отбелязващ кръщението на Господ Иисус Христос в река Йордан. Празникът носи името Богоявление, защото при кръщението си в йорданските води Иисус Христос се явил на света за обществено служение, провъзгласен от Бог Отец като Негов Син. На Богоявление Бог се явил за първи път като Божествена Троица. Кръщението на Иисуса Христа се възприема като явление на тайната Божествена Троица. Бог Отец се явил на човешкият слух. Господ Свети Дух се е явил на човешкото зрение, а Бог Син на осезанието в многогодишното си общуване с човеците. Затова на Богоявление в Православната църква се извършва Великия водосвет и се отслужва Василиева литургия. На Богоявление се практикува обичаят да се скача в реката, за да се извади хвърленият от свещеника кръст. Противно на общоприетото мнение, Православната църква не забранява изрично жени да участват в ритуал. Вярва се, че този, който е извадил кръста от водата, ще бъде здрав и щастлив през цялата година. Той обикаля с кръста, а всички го даряват, като има и поверие, че ако хвърленият във водата кръст замръзне, годината ще бъде здрава и плодовита. Тази година на Йорданов ден в Котел от ранно утро валеше дъжд, но това не попречи на гражданите да присъстват пред езерото на Механата, където с литиеното шествие, предвождано от ставрофорен иконом Димитър, пристигнаха вярващите след Богоявленският велик водосвет, отслужен в храм Света Троица. След хвърлянето на кръста, младежи от град Котел скочиха в водоема, а кръстът пръв извади 25-годишният Митко Вълков от Котел. Богоявление или Йорданов ден е третият най-празнуван имен ден в България, след Гергьов ден и Иванов ден, отбелязван от около 150 000 души. На този ден празнуват всички с имената Йордан, Йорданка, Данчо, Данка, Боголюб, Боголюба, Божан, Божана, Дана, Боян, Богдан и Богдана. На всички именици да е живо и здраво името им. А на вас, уважаеми зрители, Господ здраве да дава през цялата година. Во Йордане крещаю, що се тебе, Господи, Троическое висе поклонение. Родители во глас свидетелство ваше тебе, Сына именуя, и довиде голуби неизвестно ваше словесе. Дълги години да ми вариш ти кръста. Айде, вземай. Посредата, посредата! Да сте живи, да сте здрави! Жив и здрав да си. Айде. Айде. Целуни кръста. Целуни кръста. Кръста. Краката целуни. Сега и винаги. И во веки веков. Амин. Господи, люди! Браво! Браво!
жителство. Целувай го. Живи здрав. За коя го напред говориш? Трети. Благия и животворящ твой дух. Амин! Или кой са прибори за кръста? Трубата! Ние една малка, символична наградка, да са почерпите и червено винце. Целувайте кръста! Чакай! Брой! Чакай! Целувай кръста! Колко е? Много малко е! Тази криза! Целувайте, раби! Злодече, да чуй молитите! И да колоси, твои раби, които са събрали тук за тая радост! Избави ни, Господи, от нашите видими и невидими врагове! Изпълниш ли просби и желания? Не ти да пада кръста! И ще отвояваш твой дух! Сега и винаги! И във веки веков! Харио! Добър ли съм, бати Валя? А? Целувай кръста, да си жив и здрав. Дай им някой лев. Жив и здрав си. И ви? Ще има как няма да има. Какво си пожелаваш? Трябва, бати Валя, хората са по-добри и никам други. Чувстваш ли се горд? Не, аз душата ми хубава. Чиста ми е душата. Браво! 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 Лоши мисли нямам. За града какво ще пожелаеш? Ами... Работа за всички. Много да се оправя, бати Валечо. Много зле работа. Нали виждаш? Всички на работа. Младите нямат работа. Де нали беше водата? Ами сега не усещам. Може да му бъзеш и да ви. Дай го чисти. Какво е чувството? Обясни по някакъв. Аз съм махнал проклятие. Голям адреналин бе! Силните мъже го могат това. Значи миналата година българин хвана кръста. Виж, нямаше берекът, нямаше щастие, хората са... нямат пари. А тази година циганин го хвана, значи много гъби ще има. Убеден си, защо така? Защото и вали дъжд, и циганин хвана кръста, много гъби ще има. Много. Значи хората всичките ще изкарат много пари. Можеш ли да ми обясниш, защо делиш хората на цигани и на българи? Ами защото българите не бират гъби, а циганите много ги бират. Добре, берекет за градините на българите ще има ли поне? Да, ще има, защото май не знам. Ами я кажи, ще оставите ли да си уберат градините българите? Да, няма, има ли криза, няма да ги оставим. Има ли криза, братко, взимаш чувала, влизаш в градината, береш картофи. Какво викаш, българите ще сеят, вие ще берете. Значи, ами криза, като няма, взимаш чувала, влизаш вътре и береш си. Нали каза, че няма да има криза сега, вие фанахте кръста? Ами аз пак ти го казвам, ако има криза, градините няма да са спокойни от нас. Добре, обещаваш ли, че българите ще се берат тази година градините? Няма. Много не обещавам, защото много криза има. Родители, Бога свидетелство, ваше тебе, възлюбена готя, сина ви ме много я, и добирам го за добирам, и свясно се слове се, отчуждение, явлей се Христо Боже, вирко се смее и сала, а ти се не е. И да дяко в този чицата, бе, да сте живи живищи, да живи здравички, да радост на родителите. Какъв ден е днес, мили дичета? Защото Бог се е явил на всички човеци. Слушате ли ма? Да. Ама айде и да ма слушате и да папкате. А, така.
И дядо Боже се явил на чудесите. Отишъл да се кръщава в една река, наречена Йордан. И там един друг, богоизбран, така да се каже, Чичко, го е кръстил в водата. И когато го е кръщавал в водата, небесата са се отворили. И оттам се чул глас, който казал: ето това е моят възлюблен син, в когото е моето благоволение. И когато казваме, говорим за Дядо Божие, говорим за Отец, за Син и за Свети Дух. Кой е Светия Дух, който говори? Това е едно гълъбче, който след като Отец казал, че това е моят възлюблен син, едно гълъбче бяло казало на рамената на Исус Христос, който се е кръщавал в вода на река Йордан. И ето, затова казвам, че Бог се е явил. И в Вадински шведец се казва Бого явление. А кажете сега всички Бого явление. Бого явление. Троическо е ви се поклонение. Родителе в гласи детелствуваше тебе. Възлюблена го тя, сина именувая. Тебе любим го убили принцесу. Отрезвение, я весь Христос.